Здравейте, приятели! Днес ще кантарим и ще скачаме. Да. Почва Давид. Кой стана веригата ли? Вижте, хора, кой е красиво. Кой е красиво облачено. Ще вали мая, ама... Той не ни спира. Абонирайте се за канала и натиснете един палец нагоре. Един мощен лайк. Ай! Яша, бе. И сега пауза и аз съм. Друга стъпка. И третата стъпка е, хора, да кантарим с това колело. Ще се опитваме. Първи ще е Давид. Давид е по-добър. И той се опитва. Това колело е много тежко, защото. Нищо е, опитвай се! Сега съм аз, приятели. Три. Сега съм аз. Сега Елия. Да го видим. Какво може и какво не може. Викат, самолет мина той, бе. И това беше от мен. Четвъртата такова. Третата, бе. Не, четвъртата. Ще правим предна гума. Извинявайте, хора, обърках се. Всъщност, това е трета стъпка. Ще правим ето така и ще дигаме предна гума. Ще се опитваме, да. Ай! Чао! Нищо, опитвай се. Нищо, че не можеш, бе. Добре, ти кантари. Стига, брат. Още едно кръгче и това е. Още малко и да виж, ще си купи колело. Аз сега му давам моето. Стига. Сега... Сега Елия. Знаеш ти какво ще прави? начало. Сега ще се пробвам.
Стига. Нака дика са. Ама аз гледам как изум. Не можа. Това беше от мене. И така. Сега ще кантарим отново. Да виж кантари. Тая още един път и стига. И аша. Стига! Айде. И Чао, това, хора. това беше от нас. Мазна бе. За сега. Мазна е. Абонирайте се за нас. За нашия канал. Бай, Ето е. байки каскад. И това е. И това е. Един палец нагоре. Чао.